Говоря като репортер. Документ, мен! Документ, мен! Годна ли гледа? А тя че дешо? А тя що ти правиш? Абе, аз не мога да им по-добре. Морето снимай, морето, не не снимай. Там трябва да снимаш трябва да снимаш. Чекай, на море. Ама тук, втора, защото тази вече съм в мястото. Трябваше да беше в камерата. Това на блажение тук. Това на блажение. Я рейхов по-вторых, я спал.